Здравейте, приятели, с нас ще играем пак Roblox сам просто. Тук винаги се стояна правим някакви заедно с сърдечки. Сега не ги прави много, май сега ги прави. Не знам, и аз ги правя, не знам, не знам. Да не мислите, че съм стигнал до края. Просто в играта, ако сте играли, в това го дава от начало. Може да се абонирате на канала, защото да не пропускате просто такива видеа. Хора, просто искам да взема лайк бутона, който и да е. Просто който и да е. Аз се радвам дори на хартийни хора. Просто много искам да имам. Но хората казват, че трябва да работи, за да има. И аз се опитвам, но няколко процента от вас са се абонирали. Ама не и тези, с които няколко процента там са абонирали, които са не са, то пак няма да е. То трябва 1 милион секунди. Но все е тая, айде кай. Охо, петки. Не! О, не. Да. О, о. В принципно съм играл тази игра. Тук за тая. Да видите как това да прави. Просто бях играл на PlayStation. Мисля, че имам способности. О, лапа, лапапа. Не, хора, просто. Вече се стигна го края. Сега си. Няма да падам един път. Друг вече се. Вече няма да падам. Колко бързо буквално го правя. Хора вече ми се оправи, вече мога да съм. Вече се на продължение съм. Напреди не ми даваше да снимам, защото нямах това продължение, което всички вече го имах сигурно. Те са по принцип, но имам едно приложение, което е по-яко, но просто ми взима много памет и не мога да го направя. О! Хора, виж, още 2-3 стъпа. Айде, 10-20. Съм догоре, видях. Аз там горе, къде съм снимката? О, явно не съм там. О! Не съм паднал. Какво провели се? Не знам, но не знам. Просто нападане палки. Но, есе. Есе. Аз не ядохвам. Ох, но. Просто да ги гледаме. Какво да сте ги декти? Това ще да гледа в свете. Вече съм на края. Yes.
Благодаря, че останахте в това видео, което беше кратко, мисля. Просто много яко. Отивам тук. О, вижте колко много сме минали. Това сме поминали с вас. Ставате ли си? И още надолу. О. Вижте долара на тези окачи. Ето, именно. Отваря се спреш. Нещо. Окей. О! Значи най-лесна страна. Това начинът е така всичко става, хора. Хора, за това се мотя. Благодаря, че сте гледали това видео до край. Ако може да се абонирате за канал, пращате един лайк. И няма да споменавам да се абонирате за Сена. Се абонирайте си за нейния просто, нали? Казах, че вече имаме различни канали. Хора, благодаря, че останахте в това видео от мен. Чао. Хора, забрах как се изключва. О, да. Това е приложението. И така вече ще стъпвам. До скоро. Чао!